си аз една мечта, Бог да ме дари с дъщеря. С любов те чаках, радвах се и плаках, и днес те гледам целия ми свят държиш в ръце. И казах не, не, не забравяй, винаги до теб е мама, и каквото и да става, аз ще съм до теб. И казах не, не, не забравяй, любовта ми е голяма, Боже, само ти пази, едичка ми е тя.
Vite na cava da
кафа да бай и те на кафа на я жена в кемаца са роден. Царство, Иисус, Иисус.
Това е родил бебе, ти е рано. Чми ли е бебе? Чми ли е бебе? Обава, как си бил? Джато бамба, джато бамба. Аде се рано по-бо. Джато бамба. И кала. Дале. О, Дел те благослови, зела. Саравия, ската те мечия, шепти. Те опраси зеленго, кеп и сана. Цар буд кади кенла. Кади касла буд. Те барова менге састи вести. О, Дел те благослови, зел ми там трес мечия. Мехна ми ка, мехна ми кес. Меджам утреса ек. Ленги комшика, дела, дуй костюма и метина. Образ на резки ромни. Образ на резки ромни. Омитковски брачетка са сти веститил. Наке меча була чечек и дуй костюма. Дай така до тониске чест. A metia sabe que costumou a tia e meu sastre. A meda sam vai se lá se se vestir te o ringue. Ela visto te. Olá, já muito. Costumava dar aquela tia se vestir no norte. Ai daquela também de chegou. Ah, tá maro meu. De que é para o? A meta é saber que os meus amigos estão bem. Ela te deu que eu estou sem nada. Sarazı. Çek. Ya kere restoran sinir. Devam edelim. Bekko, bekko. Alo. O gün bakta. Tata, alo ti. Ай, пари, помикаш ми една чакана. Шоколадо, мамо.
И султан чела е твоя. Мили уми, братчетка, кек сушилна. Одел те благослови зела кечия. Мели ја ме барел, но как е? Еку люлка ли омлакетел са сти веси, пехурде са пероме са тен, живо и здраво, а те барел каде чай, тя хало де влез кедрома, вярвам Бог ще укрепи, ще благослава, но в дните на живота. Амин. Е, му кари ти шушално. Милена, дала ти шията. Медали ум ола че чия ти е помчито, та екс кембали ум ла кека на барола те беше лоправ, те хелел пес ке састи вестител педия ке педадес ке буте се вентирил цимле, бут радусно те ум ла са одя ленги. Херес ти светлина кравил, бут ла чи чай, те барол ленге састи вести. Хайде, Магдо. Бан, няки да ги е хач. Але боже, саре се бештила пунч бали. Буди има се те пире ленги. Медалия мочия кек балай. Те наярила те барулка дали балая со дел те благосто изела састи вести. Састи вести кай те аве ленги те барул. Баракам. Ек педия се ек педа деса. Те чел бара. Баро, вана те хурденги, а кана те чен кумаро подаракус. По султана ке осикна ке ба, та од ни вен как е. Аре, каке да тој костума доќија. Те урели. Тек шапка. А ке мели омочија ке шкави, оде оке била густо и зелла, те баро опери, а ке живо и здраво. А да оче ме ги да се сни. Чоската! Мамо! Памоси! Йо! Йо, куприка! Памоси! Оле, мамо! Хазир. Амери дай. Да, деньги че мамту. Печино пая. Бале милка, ке милка, ке кай гияс. Мене не е тека се чест. Иде пеле, мамо. Синка, како? А вела стой милка. Мина и аз така подарако. Опаяко со чияки. Опаяко со чияки, зиби траво те авио, те варо. Плачи те авио. Ай, делате чопчия. Янке! Янке! Дай лапи го палим. Андра! Пошором, аде ти камера. Дик, дик ти камера. Дело, анди да че биби. Санте е дома, што така, ма. Томе ти јако тя. Дек манде? Ек, туло и си поедла пец, мама. Ке? Дек, наш кава кава. Ми дай му лес, браки боли. Дек, кака ви. Дек манде? Наш манде, че че ме? А, шкода ли ске зем дала, ма. А, маш ли? Да, ле. Мен чела те видал. О принцеса ти. Абе, и кога би? Чела те ту на предида. Те баро те учарела лакида. Е ту на преди чија ме унукаки. Але како се место? А не само мушка. Е како
Та е кристатка, че я ме умукати. Ей, Маджа!
Ке се опут багашил нам уклела, савре старли нелаке, сав роди нелаке, че пале кана варола кана вела менде, поечка ди казла, поечка дасла, са стиве си саму те варола менге. Баро без коски ме ави от чо, степ коски. Жатки чао. Баро, деми! Деми, дайте канка, ме беске. Лавре, бе беске. Айде, айде. Шаби, ох, не тъне повека, хумеден тъмен, бе. Плачу. Милке. Не плачи, слезавач. Ало, Ахи, къде е още едно беби? Кака баша си? Обрастари от Анчус. Англичай. Леле, айде че са на пика секс линка. Са те керален бе, дело, а дари ме сме бога бе. От деса бе, радвам са бе, Господе си се. Затуй да има деса, да има фамилия, да растат. Само че? Само че, дуй че ай си, амен. Ашка, джако ли бе, без те да. Опа, шас? Какие екрани са? О, керески светлина, с какия? Радвам се за десата. Нека Бог да ги благослови, да са жива и здрави. Мекерен хурден, мойте адуза ман, ронзар на ман, да барада чина манге, ма радвам се за тях. Да са живи и здрави ленге дада, ленге дия, ленго папу стамей, са крепи за салет. Колко ресела маро вас кераса. На манга буд и пука манга са сте вестетия вас. За много ни са радвам. Благодаря за Бога, за малко, благословен сме от Бога. Най сега нищо стариш и ме. Най-важно му ром, там е куде бу си керна. Амен. Айде. И са на икушара манда, той спи с вами кераса папуса, то удаде сада. Чата. Идете, баба. Ти камера кнуш. Папа, да! Ти камера кнуш. Папа, да! Ти бара керелла манги, ти авел манги, на гости. А джалави? Бут хорбузе пекао. Бут картала ки хорбузе кауя. Na poi mio grazie. Ma che danzo lì? Va. Andiamo.
Давай, Данчо, я вам. Просто когда вы читаете, я Айди, сам пожелявам. Те путера. Желязно те. Айде, дякно се ще пиеме. Айде, оборока, давай. Ден, вижто тя казва. Да, давай сега. Стар. Одел пенте бъдусам. Делала 20 лея, ги мишлила с 100-100 теавел. Дела манка да па, буд помогни зела манги, шна му кела медия ми даде са. Дела са 100-100. Сар буд дела манка да па. Одел леске да те мисли за лекела черомна. Ме поичик те да лес, поичик те ла леске, джу леске ходен де. Не е това. Бързи да тъй добре само парикула. Аки да си дай туда, мам. Ай, тя паща. Ай, хей ти насам. Ачи, ачи. Дека да регам. Айде, дете пияте на Одел те бабу слови, зела ме баролта, те авела ме ге на гости. Пойчи кади касла, ме кала, пак кади касла. Айде. И канка кате амале чия, да ме додел дия се кела че чия. Еке принцеса. Се теледио чия ки хранилка. Дик. А че охум баба слав, ясно е ки си аз. Кадя чай. Буд пахалы чай, буд лачи чай, буд тя гудли чай менге, те бару састи вести, те манге ламен, меро мес ман те родел пе папус пе мама, пе бибен те обазидер, ме чано дел на камуке лайште не насвайо, винаги те ласо дел, те пазидела, вярвам на моя Бог. Найте на бут трудно осия, но дел прослави са ме бут манго моде влесар. Пена девла, едет пена лаче лекаре лаки, кой да бъдат дуне, те да израждат. Но благодари за одел кай дия с победа лаке и ни са радва ми за това бебе да е жива и здрава. Като идва ми да се радва ми винаги с нея. Амин. Ачо, ачо, те иго. Како не е снимка ми? Умната. Ема умната. Не е ли правила? Не е ли правила? Не е ли правила? На нави петко. Айде, ми да са принцеса 30 лева, да лео песке нещо нашили, ама ке... Това е достатъчно хидя с песке пе костума, да лео песке ле са пампер, са хумана. Да. Тео са сти вестите баро са принцеса кралиса. Ме ми бана е си не чия, ма ви аз лача е принцеса кралиса и джавидан. Каш. Марка калите. Чека да рега. Ами да ти ми каза, ами да е те лаз.
Kadzelo. Budkačalo šlake, budkali lake. Podmika kere lati machala. Najzriame čia, a modiko delki deker vas, i zriame dvi čia to kero vas. Barbarite el dala, vera paradis. Aquele amla que é culitica. De um tristalé, ele amla que é culitica, tem coxi. Și blăgudărim că trebuie la cicia che ca de asla s-a sti vesti. Ta buta cia mlache, but manga mlache, tel s-a sti vesti. Și blăgudărim chivi de pătian. Amin. Ata ce te ca la sa. Hai de ca la cușară, ca la cușară. Ta s-a smerat că eu mlache ca de a culicica. Uite-l. Ela, betașo! Batașo, ela, da, greu. Diga raspiela. Hai tocar, tu não, tu dode. Que tá cheio, vá. Vai, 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 Алла Микулешка и Айша от Речиса. Най-любимата Микулешка, много се уважаваме и уважаваме с една салувка за Айшет. Amen, și ea nu mai chiar cu daracos, asta ar da să avem bi parasco, să puta leva mă la cocat cu zapuata, ca la soate. S-a sti vestite, te baro, butca di casua, butca la oache, me cava la che vtoru, ni dai. La che dai na ca ho, ciu curdoi si la. Mi papa de ova ce ce atrin cu stumate, o să sti vestite, baro, Haide, ce e? Haide, pași de aici. Haide, pași de aici. Thank you.
Куда бы мы на моте дешевле зим, давай. Битору да, да. Айре. Салян, держать. Айре, дай жу здраву, ну-ка-то. Барабай делай кустом. Что мам писать, сынок? Барабай. А что, канонка, да? Сайк фанелка. Я надела рыска. А